Здравейте и добре дошли на бизнес презентацията на Network World Alliance. Следващите около 8 минути ще научите цялата по-важна информация за NVA. На 1 май 2010 година тази невероятна компания, основана от Хелмут Спикер, стартира в Германия. Хелмут Спикер е един от най-успешните предприемачи в Германия. Още през 1985 заедно със свой партньор изграждат фирма, която само за няколко години става водеща мрежова компания в Германия и Европа. Следвайки визията да създаде за хората перфектна фирма в мрежовия маркетинг и в директните продажби, още преди старта на NVA, Хелмут Спикер инвестира над 100 милиона евро. Успехът показва, че е пръв. Това доказват и изказвания от пресата няколко седмици след официалния старт на NVA. Съобщава се за повече от 100 000 регистрирани бизнес партньори само през първите 14 дни. С това NVA още след старта се нарежда сред най-бързо растящите компании в световен мащаб. Администрацията на NVA е със седалище Алтишофен, Швейцария. Сервис-центъра и новоизграденият логистичен парк се намират в Ален, Германия. И кое все пак е това, което прави тази компания толкова необикновена, което кара експертите да определят като мрежовата компания на бъдещето? NVA предоставя на хората възможността да оперират всички интернационални трендове и топ продукти. За да бъде това възможно, преди време един дистрибутор трябваше да се регистрира едновременно в повече фирми и поради това се класираше в различните фирми само до малки бонусни нива. С NVA вие вече имате възможността да ползвате всички тенденции и тренд продукти. Има и допълнителни предимства. Независимо с кои продукти на фирмите от NVA групата работите, всички обороти и точки отиват в един общ комисионен план. И по този начин, за много кратко време, вие можете да постигнете забележителни успехи. И така, нека заедно да погледнем с кои трендове и продукти се генерират в цял свят милиарди обороти. Хранителните добавки са един пазар, който през следващите години ще претърпи огромен растеж. С Blue Nature, Revita und Professor Wirt имате в NVA веднага 3 фирми, които имат най-иновативните продукти в своето портфолио в света. Текстил и дрехи – още един пазар на милиарди. Чрез Text4Net, особено в областта джинси, вие може да участвате и на този пазар. Филтрираната питейна вода в Европа е все още в начална фаза, но в следващите години ще става все по-важна тема. Сапас Витал, вие може да използвате този пазар за себе си и да помогнете на хората за едно ново качество на живот. С Animal Deluxe можете да участвате на още един огромен пазар. Премиум храна за кучета, котки и коне отваря широко много врати на NVA партньорите. С покупка от номер 1 на бижутерийните компании за директни продажби Pierre Lang ви се предоставят интересни и нови възможности да развиете вашия бизнес и да стигнете до една широка публика. Тези, които обичат да пият кафе, в бъдеще ще могат ежедневно да се наслаждават на един нов и уникален аромат чрез фирмата Coffee Club. Висококачествени кафе-машини и избор на различни видове кафе-сортове гарантират това. Dream Scout не е само шанс да пазарувате маркови стоки на супер изгодни цени. Всеки месец допълнително ще се тегли осъществяването на големи желания и мечти. Козметика и грижа за тялото. Един от най-големите пазари е застъпен в NVA с една от най-силните фирми – Blue Nature. Паралелно с продукти от областите Aloe Vera, Microsilver и Colostra, екипът на Helmut Спикер създаде и Blue Box. NVA, която прави истинска революция на пазара на парфюми. Под мотото "Звездата сте вие" можете да си създадете своя собствен парфюм и можете да го изберете от хиляди различни варианти. И най-невероятното, не само вашия парфюм можете да си изберете индивидуално. Дизайна на флакона и опаковката могат да се поръчат въз основа на личния ви избор. Заради тази революция в парфюмите бе изобретена 63-метрова машина. Няколко патента са включени в този огромен уникат и подчертават една световна иновация, която предлага на партньорите на NVA голямо предимство. Един индивидуален парфюм от опаковката през флакона до самото съдържание на аромата и това с доставка само за 24 часа. Машината може да произвежда до 36 000 от тези уникати дневно. Всичко това е само началото. Постоянно се търсят и анализират нови фирми и продукти, които да допълнят цялото портфолио на NVA групата. Многообещаващи пазари като туристическия и финансовия бранш се ползват с приоритет от специалистите на NVA.
С една еднократна такса за регистрация само от 9,90 евро, вие ставате част от екипа на NVA. След старта получавате един Welcome пакет и имате възможността да изграждате в цял свят вашият NVA бизнес. И тук NVA е новатор. Други компании изискват годишни такси, както и покупка на скъпи стартови пакети. При NVA всеки стартира само с еднократната такса за регистрация и вече може да ползва целия спектър от продукти. Освен това, чрез вашата регистрация, вие участвате в един 7-степенен комисионен план. Към всички продукти на NVA групата се разпределят съответни точки. За европейския пазар една точка отговаря на нетната стойност на 50 евроцента. С първата направена точка, вие вече се намирате в първата степен на комисионния план. И едно друго съществено за вас предимство. За да сте квалифициран партньор на NVA, не се изисква никакъв минимален месечен оборот. Също така и за получаването на вашите бонуси от оборотите на вашите партньори не се изисква никакъв минимален оборот. Станете партньор и се включете в атрактивната автопрограма на NVA. Само от един оборот от 4000 точки, който сте направили вие или заедно с вашия екип, се квалифицирате за фирмен автомобил. Бизнес партньори, които достигат оборот от 20 000 точки и имат 10 лично регистрирани партньори, които от една точка реализират месечен оборот и успяват да задържат това за 2 последователни месеца, могат да достигнат ниво Time Manager и получават възможността да карат автомобил от марките Mercedes или Audi. В следващите степени на бонусния план на NVA има и Porsche, Ferrari и Lamborghini. Сами виждате, NVA поставя и при компенсирането във всички области нови импулси за бранша на директните продажби. Ние разполагаме с един над 20 годишен опит в мрежовия маркетинг и го използваме, за да можем да ви дадем като нов партньор възможно най-голяма помощ и подкрепа. Ще ви предоставим професионални маркетинг инструменти и собствена интернет страница с включена 24-часова онлайн презентация. По този начин вие имате възможността практично и удобно да развивате вашия бизнес от вкъщи, както и да учите нови неща. Нашите ежедневни лайв бизнес презентации, както и седмичните специализирани обучения, които провеждаме в интернет, ви дават допълнителна възможност за усъвършенстване и информация. С ползването на интернет комуникацията, за нашият екип високите разходи са вече в миналото. Използвайте вашият. Добре дошли в екипа!